Хубаво. Само моля те, играй си по-тихо. Ще се върна малко по-късно. Да, добра идея. Алео? Прощавай! Добре ли си? Човече! Ето това е Кодбокс! Хайде, приключвай, вече става ли? Успях! Постигнах едничката си цял живота! Сега изпитвам празнота. Кодбокс, рестартира монетите за мен. Но защо? Онзи звук може да е адски досаден, но аз никак не искам да те гледам толкова тъжен. Ти си върхът и аз ще ми я чините цяла седмица. За месец най-малкото. Пападу. Всъщност нямах точно това предвид. Обработка Studio Pro.